Здравейте, приятели! Аз съм Наско. Аз съм Гери. А вие сте в канала на Bulgarian Nomads. Ние сме готови за следващото ни пътуване, а то е до Дубай. Сега в момента сме на летището в София. Това са нашите приятели Деси и Дани. И отиваме да се чекираме. Сега да проверим с Дани дали багажите ни се побират, защото те имат 30 кг куфър, ние имаме 20. Пък стар опит. И 18,500. 26,200. Да видим после дали ще е така, защото миналата година показваше на неработещите гишета едно, пък после показваше съвсем друго. Да видим дали ще има парзалка тази година. Тук що се чекирахме на гишето, всичко беше наред този път, нямаше проблем с кантарите. За пътуване до Дубай ви трябват PCR-и, които по някакъв начин може да се уредите, да не да ги карате случайно да ви се прецака пътуването. Така че едно PCR-че, билетчетата. Този път отново пак избрахме унгарската авиокомпания Wizz Air, защото предлагаха най-евтините билети. Макар че миналия път, когато пътувахме с тях, имахме неприятен опит с тях. Много не бяхме доволни, но на Fly Dubai билетите бяха двойни на тези на Wizz Air и избрахме тях. Тук що пристигаме на летището в Дубай, Dubai International Airport. Единствената промяна от предишния път, когато пътувахме, че този път не кацнахме на летището Ал Мактум. Сега сме на Dubai International Airport, което е по-удобно за хващането на метрото. Отиваме да си вземем багажа и ще търсим откъде може да си купим карта, за да може да имаме интернет през целия ни престой. Току-що си взехме багажа и на влизане на паспортния контрол на всеки един от нас ни дадоха сим карта с 20... Да, 20 мегабайта и няколко минути, за които до никъде няма не стигнат, но пак е някакъв подарък. Някакъв старт. Да, и ще търсиме къде да се зареждаме после тази дубайска сим карта. Но поне спестява търсенето на дубайска сим карта, което е голям плюс. Сега в момента си взимаме карта за метрото, тъй като на гишетата, където могат да те обслужват с кеш пари, само с карта, може да си вземете от машината. Картите, които ще си вземем, са по 135 дирхама на човек за една седмица Unlimited. За всичките транспорти, за метро, за автобуси, за трамвай, за от до. Защото мислиме през повечето време да движиме с градския транспорт. Така че 7 дена, 135 дирхама на човек и може да се возите колкото искате. Ето тук е машинката. Ако нямате дребни пари, тя ще ви развали. И отивате на другата машинка и си купувате картите. Взехме си картите, сега хващаме метрото пътуваме до метростанция Марината. Така беше. Да. И отиваме да се настаним в нашото Airbnb. Сега слязохме от метрото и отиваме да си намерим местенство за спане. На картата пише, че сме на 1 км пеша от метрото. Отиваме да се настаниме. Че много се замотахме на това летище, много спирки с това метро, много нещо. Но поне е удобно и бързичко. Иначе скъпата работа идва, ако постоянно движиме с таксита и Uber и Темподом. С метрото най-добре.
125 дирхама с картата, която е валидна 4 години. 5? 5 години. 5 години. Тук що пристигнахме в Торш Тауър. Сега ще се чекираме и за да може да продължим в сградата. Готови сме с чекирането, отиваме да се настаняваме. Затова е Airbnb за 4-мата. За мен, Гери, Дани и Деси. Платихме 1467 лева за една седмица. Опа! We have a key! О, кухничката е свързана с хола. Имаме гледка, която ще бъде още по-красива сутринта. И нашата спалничка, която също е просторна и широка. Също така имаме баничка. Тъй модела, но не друга. Да, има 2 бани. Ваничка и душ. Перфектно. Отдолу под видеото ще видите линк на място, на което сме отседнали в момента. И ще ви оставим и линк, с който при регистрация ще спечелите до 72 лева при следваща ваша резервация. Добро утро и от нас! Добро утро! Ето тук сме настанени на последния етаж. И тук още станахме. Сега в момента е 7 часа. Аз станах към 6:30. И слезахме до магазинчето, което ни е до входа. Денонощен супермаркет. Да търсиме филтри за кафе машината, за да може да си направим кафе, но нямаше. И си взехме някои работи, за да си направим закуска, защото ние сме по-рано отставане, тук рано нищо не отваря. И след малко се отправяме към Бурж Калифа. Днес ще посещаваме първо Бурж Калифа, 124 и 125 етаж и после отиваме към старата част на Дубай. Този път не направихме грешката да си вземем билетите през TripAdvisor за Бурж Калифа, а си ги взехме през официалния им сайт. В това наше видео с Гери сме решили да направим един подарък на някой от вас. За да разберете какъв е той и как да го спечелите, гледайте видеото до край. Отиваме да си хванем трамвайчето. То се намира на 50 метра 100 от нашето апартаментче, в което сме настанени. Да хванем трамвая за една спирка, оттам се прекачваме на метрото. Даже той дрънка идва, но ние може би ще го изтървеме. Но не се знае. И за една спирка до метрото и оттам с метрото до Бурж Калифа. Ето е нашата спирка. В момента където сме, Дубай Марина. И трябва да отидем до Бурж Калиф. Демек трябва да слезнем на спирка 25 Дубай Мол. През Дубай Мола се влиза към Бурж Калиф. Ние сме на спирка 36 до 25. Като слезете от метрото, обозначено си е, има топла връзка, Дубай Мол и оттам влизате за Бурж Калиф. Ако идвате с кола, трябва да сте на етаж LG, на нас така ни казаха. И ето тук пише at the top. Това е входа за Бурж Калиф. Това са гишетата за билетите за Бурж Калифа. Както може би ви казахме вече, ние имаме запазени билети за 11 часа, но пишеше, че трябва да сме тук в 10:36. Също този път няма никаква опашка. Всичко
всичко беше нещо страшно. е празно. Сега ще видим и в асансьора как е. И нещо друго да кажем, този път не сме си взели никакви билети за да посетим аквариумът, защото според нас въобще не си струва. Но само според нас. Да. А и понеже идваме за втори път. Окей. Thank you. Доста бързо минахме. Показвахме само... С електронните билети става бързичко и лесно. Да. Нямаме никакви изпринтирани билети. И сега трябва да ни проверят QR кодовете. Ето там. Един по един ще минаваме. Да. Ние имаме 4 билета. Айде да минаваме. Thank you. Ето тук от самото начало започва построяването на Бурдж Калифа. Тук изкопават дупките за основите на кръглите колони, с които се изгражда Бурдж Калифа. Ето тук вече е 2005 година. В 2006 вече са направили 50 етажа. За една година още 50. 2007. 100 етажа. 2007 отново 150 етажа. 2008 160 етажа. 2009 готово. This is News at the Top with Omar Buri and Elham Al-Hamadi. Hello, I'm Ilham Al-Hamadi. So, first you will take this lift which is going up to level 124. You already know about it. Guys, it will take only 1 minute by this lift. Because most of them, they're at the speed elevators in the world, I mean the fastest elevators in the world, and the speed is 10 meters per second. So you will feel that a little bit pressure fingers, but it's okay, don't worry. And inside we have some screens, so it will show for you, enjoy your time. And don't forget to take the stairs for the next floor, 125. It's only one level up. And otherwise, there is no time limit for you. Enjoy, have fun. But anytime if you have any questions, just ask my colleague who will assist you. Okay. So you will have the guys with you, so don't worry about it. Айде. Hello. Почти сме сами. Ето това ще бъде следващата най-висока сграда в Дубай. Дубай Крик Тауър. Тя ще бъде висока 1300 метра. Около нея ще се построи и нов квартал. А сега приключихме нашето посещение на Бурдж Калифа.
и се отправяме към старата част на Дубай. Това е момента да ви обясним защо и как избрахме пак да посетим Дубай. Нищо, че планът за Дубай ни беше за по-нататък да го посетим още един път, защото имахме други намерения за него, но явно ще идваме и трети път тук, но нека Гери ви обясни защо ни се наложи сега да дойдем тук. Първоначално с нашите приятели имахме намерение да посетим Турция и Кападокия, но точно около една седмица преди да заминем, то наложиха много строги мерки и много строг локдаун. Ние бяхме направили резервация за Airbnb в Кападокия, загубихме една част от парите за резервацията ни там, но в крайна сметка решихме да го отложим това пътуване по-нататък във времето в Турция. Но не можеше да отменим пътуването първо, защото Гери си беше пълнувала своя отпуска. Също така и нашите приятели имат магазин, който трябваше да затворят, за да могат да отидат. Те държат един месарски магазин близост до метростанция Геме Димитров. Ще ви сложим снимка, за да ви покажем кой е магазина. Месото им е топ, така че ако искате, може да опитате, за да видите. Това сме в едно от магазинчетата, да видим Деси и Гери дали ще изпазарат нещо или ще ги купат на цените, които те им кажат. Тук вече ще има хора и ще работи всичко. Да. И ще има пазар. Гранд Сук, Дейра. Един от най-известните сукове в Дубай. Сега в момента сме на Голд Сук, един от най-големите пазари за злато. Тук е мястото, ако искате да зарадвате вашата любима, може да облечете отгоре до долу само в злато. Но аз нямам тази възможност, вижте как се Гери без злато. Сега сме в едно от магазинчетата за парфюми на тяхната известна марка Аджмал. В България също ги има и са бая скъпички. Но са бая крайния път, като идвахме, си купихме на бая парични цени. Сега има намаление от 25 до 50% и Гери веднага реши да се опита късмета да си вземе нещо. Ще видим дали ще си избере. Оказва се, че дискаунта е само за местни хора. За туристите няма. Така че ние се отказахме и ще си купим от летището. Да, там са бяха прилични ценичките. Да. Ще видим дали ще от летището, или ще от някъде другаде. Или от мола. Или от мола. Но тук ги бяха бая завишили цените. Този път ще се возим на тези лодки. Давай. Тук, да. Най-накрая си намерихме ресторанче, където да седнем да хапнем, защото е Рамадан. Да. И е много трудно в момента да се намери и да се яде преди 7 часа, но ние си намерихме.
точно до канала, който разделя Стария град с Новия. Хапнахме си добре, сега отиваме да си хванем метрото и се прибираме вкъщи малко да починеме и до вечера отново на разходчица. Ще видим къде ще отидем тази вечер. До после. След днешната разходка се прибрахме за малко, за да отпочинем и да си сменим дрежките. Сега излизаме отново и отиваме на The Point. The Point се намира на Palm Jumeirah. Забрави да кажеш. Да. И ще ви покажем и ще ви кажем дали наистина според нас са най-големи. Само да видим как ще стигнем, защото пеша не може да се стигне. Ще пътуваме с трамвая до някъде и оттам има някакъв автобус. Не знаме къде тръгва от The Point, но докъде стига тук не знаем. Сега ще ходим да видим какво ще се случи. Да. Наменихме вариантче за стигане до Palm Jumeirah. И сега си взехме трамвай, ще слязохме на спирка Palm Jumeirah. Трамвайна спирка Palm Jumeirah. И от тук се прекачваме на... Ето е само нагоре. И сега прекачваме на монорейл за друг транспорт, който ще ни закара за Palm Jumeirah. Точно до Point. В момента сме на спирка Getaway и разбрахме на касата, че не може да си закупим билет от Getaway до The Point само, а трябва да стигнем от Getaway до Атлантиса. Единственото, което може да направите, за да отидете точно до The Point и да снимате и да видите фонтаните, е... С градски транспорт, както го правим ние. Да. Това е да си хванете от спирка Getaway до The Point. Не, от Getaway до McHill Mall. Оттам може да слезете от трамвая и на всеки 30 минути има шътълбус, който може да ви заведе... Но само в петък има шътълбус. Да, но само в петък има шътълбус, който може да ви закара до The Point. И оттам да видите и да се насладите на фонтаните. Другия вариант е с такси или ако сте си взели рентакар. Най-накрая стигнахме на този The Point. Сега да видим що за красота е. Както казахме по-рано, с Геви сме решили да направим един малък подарък за някой от вас. Тази екшън камера, която се вижда в видеото. Не я носиме с нас на Дубай, за да не ни пречи в багажа. Изгледайте видеото до край, за да разберете какво трябва да направите и за да я спечелите. Здравейте! Днес е втори ден, ето ги и Дани и Деси с нас. Сега отиваме към Miracle Garden. Но чакаме да си хванем такси, защото с градския транспорт до Miracle Garden е час и нещо, трябва да си минат два автобуса, а не искаме да си губим времето, макар че имаме карта за градския транспорт за неограничени пътувания. Закусихме току-що, сега чакаме таксито и потегляме към Miracle Garden. Сега как се... Hello, Miracle Garden. Проверихме цените в Uber, горе-долу колко взимат до Miracle Garden за двама човека, 60 дирхама, да видим с таксито колко ще ни излезе. Току-що таксито ни оставя на Miracle Garden. От марината до тук са 22 км. Таксито ни взе 46 дирхама, а преди да тръгнем проверихме в Uber, за 4 човека е това, а в Uber за двама човека е 62 дирхама до тук, за 4 беше 80. Hi.
4 tickets. Yeah. Окей. Ето това са цените на билетите. Много е красиво. Миналия път не успяхме да го посетим, защото беше затворено. Този път си заслужаваше и пътя, и всичко. Красота. Тук що приключихме обиколката на Miracle Garden. Сега излезнахме през гейт номер 2 и отиваме към Butterfly Garden да видим и тази градина и тогава се връщаме към марината. Ето е Butterfly Garden. Ако излезнете през гейт номер 2, тръгвате наляво и се падна от дясната страна на пътя. А ако идвате отдолу от към главния вход, се връщате по пътя и то си има табелка от долна страна. Ето тук е 55 дирхама входа. Работи от 9 до 6. Тук ще приключи и обиколката на градинката с пеперудите. Сега отиваме да си хванаме такси, да се прибереме до вкъщи, ще се провлечем и ще отидем малко на плаж. Между другото искам да кажа за градината с пеперудите, че си струва да я видите, защото бях чела в интернет, че не си струва да си давате парите, но наистина е много красиво, така че струва си да го видите. Понеже тук няма много таксита, се спазарихме с едно Uber, да не закарат за 60 дирхама, иначе взимат от 80 до 85 за 4 човека. И преди малко се прибрахме от Miracle Garden, за да се провлечеме. И сега... Сложихме банските и отиваме на плаж. И отиваме да си хванаме такси и отиваме на публичния плаж, който е до Бурж Ал Араб. Тук що пристигаме на плажчето. Ето тези таксита по-големите качват повече от 2 човека. Така че ако сте повече от 2 човека, може да се хванете от тях. Ние първо проверяваме през приложението на Uber до дадена дестинация колко пари ще ни излезне и с таксито ни излиза на половината. Да. Така че вие може да се проверявате и да си избирате вашия вариант. Сега отиваме да се попечеме и да се изкъпеме за първи път. И ето го Бурж Ал Араб. Тук що приключихме с нашата вечеря. Прибрахме се след плажа, хапнахме с Дани и Деси, направихме си хубава вечеря и отиваме на разходка след малко. Ето и Деси, ще ходя да се оправя. Така,
вече сме готови и тръгваме на разходка. Да видим до къде ще стигнем тази вечер. Току-що си наехме лодчица, за един час ще се возиме и ще обиколиме лагуната и ще видим Аин колелото, Аин Дубай. За 4 човека 300 дирхама за един час, за половин час е 150 дирхама. Сега сме към края на своята разходка с лодка. Силно ви го препоръчваме да направите тази разходчица. Ние обиколихме марината, също така направихме обиколка на Палм Джумейра. Докато стигнахме до Палм Джумейра, видяхме Аин Дубай, най-голямото виенско колело в света. Което все още не работи. Завършено е, но явно му остават финните настройки, някой трябва да го попипне. И всичко ще е тип-топ. И след това момчето ни закара до двореца на шейха, който се намира в близост до Бурж Ал Араб. Успяхме и него да видим отдалече. Добро утро! След като закусихме сутринта в апартамента ни отново, сега сме на басейна, който се намира на 5-ти етаж в Марина Торч. И решихме да се попечем и някои да поплуват преди сафарито. След кратка почивка на и от басейна, сега е време за сафарито. Което сафари отново организирахме с Ocean Air Travel. Цената на сафарито беше 327 дирхама на човек. Ако нямате карта и не можете да платите своето сафари с карта, може да го направите на место кеш, както ние направихме, защото си носиме повече пари кеш, да не плащаме с карти различни такси и такива. И всеки момент чакаме да дойде джипът да ни вземе. Okay, sir. Hi. Good? You? I'm good. Nice. Okay. Тук-що дойде и нашия шофьор да ни вземе, да ни закара. Той ще ни шофира целия ден. And second time in working with Ocean Air Travel. Oh, thank you. You're welcome. So the first time you went the same things or different things? No, same. Same. So you know everything. I don't want to say anything. Yeah, no. Същевременно сме и в Париж, Global Village, който работи само октомври месец. Така поне ни каза човек, който ми вози. Когато тръгнахме от към марината, температурата беше 34 градуса. Приближаваме в пустинята и в момента е 39. А ако идвате юли или август, може да се насладите на хубава температура от 50 до 54 градуса. С приближаването до пустинята става все по-топличко. Пристигнахме и топлината е много голяма. 42 градуса. Сигурно може и да е повече.
И ето ни ги АТВ-тата. Сега ще ни инструктират как да карат мъжете, къде да карат, кой да следват. И останете с нас! Приключихме карането с АТВ-то и сега отиваме към кемпа да яздиме камили и на вечеря. Сега поради COVID обстановката идва човек, който ви извиква маса по маса и ни казаха да си сложим маските. Също така ни дадоха и дезинфектант. И ето го бюфет. Thank you! Hummus,
How much, ma'am? Yes, please. Thank you. How about you, ladies? Please grab your plate. No, please. No problemo. Yes. Hummus? Just from that. Hummus? Thank you. That's all. No? No? Oh, sorry. No, so no. So don't take it. It disturbs me. Maybe I thought in your language no means yes. Yes. And this one, vegetable biryani? Okay. Good. And this is Arabic. This is parsley deep tomato. Okay. And Thank you. Enjoy. Pasta, madam? Just that and beef. And this. Yes. Thank you. Thank you. Lentil soup? Yes, please. Тази супа я опитахме и миналия път, беше много вкусна. И тук що приключи днешното ни сафари с АТВ-тата. Беше много яко. Утре ще се отдадеме на пълен релакс, ще отидем на плажче. Може да не ви зариваме с много информация, но задължително трябва да направите някакво сафари, което на вас ще ви отговаря на предпочитанията. Препоръчваме Ocean Air Travel. Добро утро! След вчерашните сафари, днес сме решили да си направим да си вземем един почивен ден, защото сме дошли да правим и плажче, както така и да видим всички неща, които Дубай предлага. Днес сме решили да отидем къде? На Джумейра Бич. Днес отиваме да си хванаме трамвая за някакви спирки. Ще слезем на Джумейра Резиденс и оттам имаме 300 метра пеша и сме на плажа. Се качихме на Марина Тауър с трамвая и ще слезем на Джумейра Бич Резиденс 1. И оттам имаме 300-400 метра. Ето това е Джумейра Бич. Винаги е пълно с хора, но плажът е чист и водата също. Докато на плажа в Буршал Араб имаше бокуци повече и по-малко, по-слабо се поддържа явно. И затова тук има повече хора. Днес явно повечето работници са почивка. Може да видите какво става на плаж. Абсолютно са навсякъде. Ако попадете в такъв ден, по-добре е да отидете на платените комплекси, защото е нещо страшно с такива. Навсякъде са. Където има сенчица, под бучица, до ограда, навсякъде са застанали. Ето там пред нас е пистата на Skydive Дубай. Може да видите самолетчето как излита. Сега е около 2 часа след обед. От сутринта на всеки половин час не са спряли. Само излитат, хвърлят хора. След малко ще ви снимам как летят парашутистите. Кацат ето там. И пак със самолета и си правят забавата. Днес, докато бяхме на плажа на Палм Джумейра, решихме в вечерната ни разходка да дойдем до Аин Дубай. Сега в момента сме на Аин Дубай. Наистина
Много красиво местенце, но трябва да го гледате отдалеч. Да. Иначе изобщо нищо особено, ако дойдете на него. Магазини, ресторанти, като навсякъде. Колелото все още не работи и не може да се качите на него. И да видите прословутите светещи палми, като в... къде беше? Сингапур. В Сингапур. Но колелото, сигурно когато го пуснат, би било много красиво и ще дойдем пак да се качим на него. Със сигурност. Здравейте, приятели! Днеска ни е ден 5 в Дубай и сега отиваме отново на плаж. Тръгваме малко по-късно, защото днес е петък и трамваите тръгват в 9 часа. Да следят за хамилите. Тук е за сребърните карти, а там е за златните. А последният фургон е за майки с деца. Това е целият маршрут на метрото. Червената линия и зелената линия. И има две места, на които може да се прекачите от едната на другата линия. И тук може и две места, където може да се прекачите на трамвая. Ние се качваме на Dubai Marina Towers. Ето тук, за няколко спирки и идваме на Palm Jumeirah Residence. Тук, за да ходим на плаж. Това е цялата линия. Ето го Dubai International Airport. А тук е Ал Мактум. От тази спирка се хваща това автобус и той ви закарва до Ал Мактум. Но вече Wizz Air спират на International Airport. За сега е празничко, ще видим после какво ще се случи. До тук добре. Защото вчера пак беше така, но Да. после стана ужас. Един съвет от нас, ако идвате на Jumeirah Beach, то най-добре е да застанете, да си поставите кърпите тук пред платените зони, защото както виждате там има охрана и не допускат голяма част от хората да минават нататък, да се слагат кърпите, просто защото пречат на хората с платената зона и е много по-спокойно, защото може да видите натам какво става. След днешното плажче сега се приготвяме да ходиме на Бурдж Калифа, за да видиме пеещите фонтани. Или преди това ще отидем на The Frame. Dubai Frame, Dubai Frame. която не сме виждали до сега. Да. Първо може би ще отидем там и после ще отидем на пеещите фонтани. Това са цените за деца до 12 години. Това е за възрастни, а това е работното време. Вау! 210 дирхама вход с таксите, което прави около 100 лева за 4 човек. Ще видим дали включва и посещението на самата рамка вътре. Точно, ето сега можеш да покажеш как се изкачва нагоре асансьора, така че ще се качим догоре. Да. Явно билетчета включват и посещение на топа.
Току-що приключихме нашата обиколка на Дубай Фрейм. Мястото е уникално. Много си заслужава да го посетите и да се качите на най-високата му точка. А не само да се снимате отвън с самата рамка. Много красиво, много ще ви хареса. Заслужава си 50 дирхама на човек. След Дубай Фрейм решихме да дойдем на старата част на Дубай, за да хапнем нещо и слязохме на метростанция Голцук. И дойдохме на това заведение, за да хапнем. Тук е отново поговорката: отиди при богатия да се нагледаш, а при бедния да се надеш. Тук сме в старата част и за 100 дирхама, 150 изобщо за всичките, ще се наядеме много добре. А вчера за 2 бири и едно наргиле 400 дирхама. Има голяма разлика, така че може да идвате да хапвате в старата част на Дубай. На нас даже ще ни остане и за закуска от вечеря. За обед. Днес направихме последното си плащче и сега ни остана малко време и най-накрая ще посетиме пеещите фонтани около Бурдж Калифа и още няколко места. Ето това са Mexican Wings, се наричат. И за да стигнете до тук, трябва да излезете от мола. Изхода е за фонтаните, като пресечете водата тук и може да питате хората, защото и ние малко трудно намерихме къде точно се намират. Но излизате от изхода за фонтаните, откъдето се наблюдават фонтаните. Оттам пресичате моста с водата и ето виждате ги. Това са крилата. Mexican Wings се наричат. И както може да видите, има опашка, на която сега ще изчакаме, за да може да се снимаме и ние. Днес е последният ни ден в Дубай. След малко напускаме място, в което сме отседнали и понеже имаме няколко часа до полета, ще си оставим багажа долу на рецепцията и ще отидем да се разходим в мола. Това си го оставихме за накрая, за да може да не си губим времето от почивката, за да обикаляме молове и някакви глупости. Дошли сме да си почиваме и да видим забележителности. Някои, които сме виждали и други, които не бяхме виждали. Така че сега отиваме да си напазаруваме някакви древни нещица в молчето и отиваме към летището. Въобще не са дребни, а сега чаках момента да нанесем последните щети. Финансови, разбира се. Понеже нямаше къде да си оставяме багажа в сградата, защото казаха, че не е позволено, тръгваме с багажа с нас и с Дани ще останем на мола някъде. Ще изчакаме Денс и Гей да идат да си напазаруват някакви женски глупости и оттам пак с метрото и на летището. Другото нещо, което трябва да ви кажем за картата е, че ако си вземете като нас карта за градския транспорт, която струва 115 дирхама за една седмица. 110 дирхама 110. и пластиката е 25 дирхама. За 5 години е валидна, точно така. Като ви изтече едната седмица, след това в самата карта ви остават 19 дирхама кредити, с които може да пътувате след като е минала тази седмица. Така правим и ние днес при нашето пътуване и идваме до Дубай Мол, да може да си напазаруваме някои работи. Също така трамвая, забелязахме, че при возене с трамвая таксуват 3 дирхама
Аз при возенето с метрото е 2 дирхама. Тук-що си чекирахме багажа. Трябва да знаете, че не ви е задължително тук да си вадите тест, но за България ще ви трябва много да си направите някакъв. Ако искате да вземете своите такси от покупките си, много важно трябва да знаете, че може да го направите на влизане в летището или да намерите гишето такс фри. Такс фри гишето, но като правите покупките навсякъде, трябва да давате паспортите си. И да казвате, че сте туристи, за да може после да си вземете таксите. Иначе ние събирахме Да, такси, бележките, но... Таковате сте с бележки и ни казаха, добре, давахте ли си паспортите при всяка една покупка? Ние не сме, защото никой не ни е казал, така че ги изхвърлихме на боклука. Сега в момента сме на летището, напазарувахме си от магазинчетата Duty Free. Взехме си тютюн, защото тук е много по-евтин. 1 килограм е 80 дирхама, 40 лева Да. на Алфахер, което е много добра цена. Гери си назима някакви други работи и така приключва нашето пътуване. Ако видеото ви е харесало, оставете своя коментар отдолу. Не забравяйте също така, че в това видео може да спечелите екшън камера за ваше пътуване, за ваши екстремни преживявания. За да спечелите камерата, трябва в коментара си, освен вашето впечатление от видеото, трябва да оставите, трябва да напишете хаштаг Bulgarian Nomads. И при следващото ни пътуване на следващата ни дестинация, ние с Гери ще изтеглиме един от вас като победител. Условията са само, че трябва да сте ни сабскрайбър, да ни следвате в Instagram също така. И това е. Да напишете хаштаг Bulgarian Nomads в коментарите. Също така може да разпратите видеото на ваши приятели, да го изгледат и те и да напишат нужният коментар. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала. За да не определя YouTube алгоритъмът какво да гледате, натиснете камбанката, за да не изпускате някои от следващите ни видеа. Дайте лайк. Това е от нас. Чао! До следващото Чао! пътуване. Чао!